студиото цари прекрасно настроение. Свирят, Танцуват. а сега и ще запеят. Опа! Лекичко се пообъркахме. Кой трябваше да започне? Я да пробваме пак. 3, 4. Да ги викнем на бис. Но да приключим музикалната пауза. Време е да изтеглим печелившия. Времето е ваше, ръчката дърпам аз. Обадения... обадения. Изтегления се обади от... обадения. Изтегления се обади от... А сега да изтеглим следващия обаден. Или да обадим следващия изтеглен. Нека сега да видим СМС гласа на изтегления. Девет минути мълчали. Ни дума, ни вопъл, ни СМС. Но устата сгрешила, сама промълвила. Колеги, ще чуем ли? 60, 34. Чухме. А сега да видим. Госпожи и господа! Тук сега, дайте ме мене за малко. Тук, къде съм? Госпожи и господа, Дойде време за повторение. Госпожи и господа! Тук сега, дайте ме мене за малко. Чакай да видим момичето. Ами ти къде си? Тук, къде съм? Не знам. Госпожи и господа! Слава Богу, намерихме се. Но изгубихме нещо друго. Вижте и за какво играете. За гаф ли? За познати последни две цифри от печелившото число. Тук извадиха някаква друга графика, как да заложите на телефон. Добре, прочетохте. Така, вижте сега за какво играете. Ето е вярната. За познати последни две цифри от печелившото число. Тук извадиха някаква друга графика, как да заложите на телефон. Добре, прочетохте. Така, вижте сега за какво играете. Ето е вярната. От тази страна. Ето е вярната графика. Намерихме вярната графика, да открием и вярната цифра. Тата цифра е 7 и... 2! 2, съжалявам. Няма нищо. И така беше. И така, да го видим пак. Тата цифра е 7 и... 2! 2, съжалявам. Няма нищо. Няма нищо, продължаваме по сценарий. Истинското име на Боб Дилан е Робърт Цимерман. Пазете се там, пазете се. Човек и добре да живее, все някога попада в публиката. Човек дори и добре да живее, все някога следват реклами. Не сменяйте канала. Чакай.